Здравейте! Здравейте, мили хора! Добре дошли в това кратко видео. Аз съм Манон. Каня ви на безплатен мини-интензивен курс по матрица на съдбата. 4 занятия по 2 астрономически часа ще бъде всяко едно. Имате запис на всяко едно от занятията в затворен канал в Telegram. Варианта да се добавите в курса и да ми пишете в Telegram на +34 602 41 22 06. Мога да ви добавя към канала. За какво ще си говорим? Основната матрица съдържа кода на нашата съдба. В 35 позиции разглеждаме, плюс 6 допълнителни, плюс 126 жизнени програми, свързани с старшите аркани, плюс изчисляване на името, каква информация носи, какво е кодирано. Виждаме предходно прераждане, виждаме текуща линия на съдба, виждаме кармични програми, мисии на човека, къде ще има проблем, сенчест портрет, какво трябва да работи, може ли да спечели пари, ще има ли семейство, ще има ли дете. Всичко това, което е кодирано по линията ни на съдба. В 4 занятия, които ще бъдат на 2, 3, 4 и 5 декември, ще ви дам базисната информация относно цялата матрица, още какво точно можем да видим в нея и ще ви запозная подробно с първите 4 позиции, които определят от деня ни на раждане до самата смърт, плюс детските травматични програми. Това ще ви бъде дадено в детайли, в подробна информация, за да можете да си направите една доста сериозна оценка на това какво е заложено като програми при вас. Ще ви очаквам, пишете ми в Telegram, за да ви добавя в напълно безплатния курс. А казвам, понеже получавам много такива въпроси, да, тези курсове общо са 7, които стартират. Може да видите и други видеа. Напълно безплатни са в този вариант. Всички те са по 4 занятия. По 2 астрономически часа, всяко едно от тях. 14 часа българско време е този курс. 2, 3, 4 и 5 декември. Очаквам ви.